Здравейте! Днес искам да ви споделя една информация, която със сигурност ще бъде полезна на тези от вас, които имат проблеми с ставите, които изпитват сковалност или някакви болки по време на тренировка или по принцип. Ще ви разкажа една история с мен. Преди 2 години горе-долу изпитвах някаква наистина много силна болка в колената, особено когато ми предстоеше тренировка за крака. Налагаше се да загрявам между 30 и 40 минути само и само да успея да вкарам в кръв и да направя някаква тренировка. За клекове беше пълен абсурд, наистина ми беше много трудно клякането, все едно ми се забиваха пирони в ставите. И изобщо самата тренировка наистина беше цяло мъчение. Но един ден мои приятели ми дадаха и така ми попаднаха 2 мостерни гелчета на Remedium Health, червено и синьо. Аз взех червеното, казаха ми, че се взима за преди тренировка, а пък синьото се маже след тренировка. Реших да пробвам, намазах се с червения гел, намазах се колената преди тренировката и влязах. Това, което ми направи впечатление тогава, първото нещо, което ми направи впечатление, освен загряващия ефект, тъй като аз бях пробвал много различни гелове, но вече се бях показал поради липсата на какъвто и да е ефект, направи впечатление, че много бързо загрях. Не ми се наложи да чакам тези 30-40 минути с различни упражнения, стречки и така нататък. Още на 10-та минута вече бях загрял и може би това беше първата истинска тренировка за бедра, която бях успял да направя, може би с месеци, наистина хубава, дълбока лек преса, дълбок клек, наистина направих страхотна тренировка и тогава видях всъщност, че болката по време на самата тренировка беше изчезнала и можех да тренирам. След което след тренировка се намазах с синия гел и така започнах да използвам двата гела при тренировките. Колената преди тренировката за крака мазах с червеният гел, след тренировка се мазах с синия гел или вечерта преди лягане. Когато имам друг тип тренировки за ръце, когато правя първо френско разгъване за трицепс или пък раменни преси, започнах също да използвам червения гел, като забелязвам, че самата мобилност на ставите ми стана доста по-добра, самата тренировка, самата загрявка става по-бърза, тренировката става по-добра и по този начин болките съвсем изчезнаха, така че самите гелове са подходящи не само за моменти, в които наистина изпитвате остра болка, а за моментите преди тренировка, когато изпитвате някаква сковалност или имате чувството, че ставите ви не работят така, както бихте искали. Тъй като трудно намирах геловете, доста често се изчерпват от аптеките, решихме да ги предлагаме и в нашите магазини красивитела.com, както и в магазини в София и в Бургас може да намерите гелчетата, а още по-хубавото е, че имаме и мострички по същия начин, по който аз изпробвах мострите и видях, че при мен работи. Всеки един от вас, който има желание, може да дойде в нашите магазини или когато си прави заявка в красивитела.com, да напише просто, че иска мостричка и ще му сложим от двата гела. Абсолютно безплатни са мострите, като идеята е наистина да помогнем на повече хора, както на Remedium Health помогнаха на мен.